Сещам се за една малка френска история, посветена на мига преди спускането на гилотината. В нея главните действащи лица са оптимистът, песимистът и вечно недоволното мрънкало. Те били осъдени на смърт чрез гилотиниране. Първо повели оптимиста към съоръжението и го попитали за последното му желание. Оптимистът отговорил: «Животът беше тъй прекрасен и интересен. Моля ви, положете ме с лицето нагоре. Ще ми бъде любопитно да гледам падането на ножа». Положили го с лицето нагоре, дръпнали ръчката, но ножът заскрибуцал и спрял на сантиметри от шията на оптимиста. Помилвали го според обичая. Дошъл ред за последното желание на песимиста. Той казал: «Животът беше тъй гаден, сега пък тази проклета гилотина и тази тълпа, жадна за кървави зрелища. Завържете ми очите и ми сложете тапи в ушите. Това ми е последното желание». Изпълнили му желанието, дръпнали ръчката, но ножът отново заял и се спрял на милиметри от врата на песимиста. И той бил помилван според традицията. Най-накрая останало вечно недоволното мрънкало. Какво е последното ти желание, вечно недоволно мрънкало? Последното ми желание... Искам да си оправите гилотината, бе, идиоти! Сещате ли се какво ви казвам в деня за размисъл? Оптимистите и дори песимистите имат шанс да се спасят, защото са наясно със себе си. Вечно недоволните мрънкала ще се погрижат за гилотината, която ще им отсече собствените глави да бъде ремонтирана. Изводът какъв е? Мрънкайте по-малко. Погрижете се за главите си.